take the hours of your career. Because we're gonna get pretty close to the final. So we need a lot of advice for that. За мен е изключително чест да бъда тук и благодаря на федералния президент на Конфедерация Швейцария, господин Ули Маурер, за поканата и за топлото гостоприемство в вашата прекрасна страна. Thank you.